Здравейте хора, съм Веги и днес ще снимаме на Слитариум. Ще я кажа Слипбар. Той ще я кажа Слипбар. И забравих много да си напишем. То, брат. Изчакай. Брат, искаш ли храна или не? Брат, точно не ми трябваш. Гад не ми трябвате, вие само убивате. Гад не трябвате. СС, убивате. И отново ли? Мафак. Някой да дойде. Някой да дойде. Шит. Аз си мразя живота. Чакай бе. На. Само да си. На майка, путката е. Да, аз си го изфармих и ти ми го ядеш. Най-много силата дръмна по колата, защото не знам къде. Ещи, къде си бил долен кучи син? Стима чиста еба. Еба е. Еба. Ти казвам да се оправиш! Да се оправиш на майка ти путката! На майка ти путката. Ко съм убил? Аз си го фарма, те ми го убиват. Те ми го ядат. Аз си го изфармих, не ми е пукал. И баща мамица. С това гърба ми е по-любимо от този. Идвай, бази. Защото там не може да ти го фармат. Не може да си го фармиш. Всеки може да даде. Ама тук е по-забавно, защото можеш всеки да убиваш. А не като там, ако си по-голям, дълго си по-добре. Например, един е... Бате, няма да ти стане той. А ти казах. Кой ядеш? Къде сега те убия? Сега те убия. Сега ще еба шишевата майка. Трък. Ко ти казах? Ко ти казах, брат? Брат, ко ти казах? Ти няма да ядеш. Няма да ядеш. Защото това е моя храна. Това е моя храна. Не е ваша. Защото е моя. И сега този гледаш го пилно. Айде, бац.
майка ти. Путката! Нещастник! Ой, нещастник! Ко правиш? Ко правиш тъп нещастник, шибан, бе? Шибан, кучи си. О, мага. Гледаш се. Ето, гледай се, бе. Гледай се. Сега аз те убия. А майка ти путката. Сори хора, за малко да излезе така слитарио. Може се играм на Майнкрафт след тази игра, защото ми нервят. Благодаря за храничката. Малка му. Малка му, брат. Майка ти да! Пак! Да пак, Ти на моята храна ли се ядеш? Опа. Що моята... На майка ви путката. Майка ти. Бато са ни гради, бе. Кът го... Градини. Като ви еба майката. Надявам се да ми разбие сърцето. Кари, обичам тези прибори. Супер! Сега се връщам. Добре, това е тежко. Ако само Кари можеше да разбере какво точно преживявам. Толкова ли ти сме везната? Прости ми, не съм искала да... Може ли да се успокоиш вече? Да опитаме да го превъзмогнем. Щом това искаш, получаваш го. От сега нататък, каквото кажеш това. Каквото каже това е ли? Ще бъде особа. Знам какво си мислите. Макар да останахте 5 отбора. Ти доведе твой отбор до тук. Продължавай същия дух. Чуйте, приятелите понякога са повече от всичко. Толкова горещи и влажно, че мога да ти сваря ориз. Всички екстри, моля, без тези подробности. Трябва да стигнем почти пари. Също за този клип, знам, че е 2 минути. 9 кога? Не ми, хайде.